направи. Айде, мамо, играй, играй. Иска да играе. Дани, кажа, аз ще танцувам с Роско. Дани! Чакай, че ще пака следваше пред. Айде, Роско, айде да играете двамата. Айде двамата да играете. Айде, давай. Дани, айде да Айде така, дай ръцицка. Айде, мамо. Айде, Роско, играй, мамо. Давай, мамо. Иху. Wow.